Честит ден на учителя с възхищение! Поздравяваме ви с уважение! Прекланяме се към вашата работа и търпение. Дарявате ни винаги с щастие, доброта и творческо възхищение. Международният ден на учителя се отбелязва на 5 октомври в над 100 страни по света. Той влиза в световния календар по препоръка на ЮНЕСКО по повод годишната от приемането на документа. Препоръки, касаещи статута на учителя. Това става през 1966 година и целта на документа е да се подчертае колко е важна ролята на учителя в обществото. От яслата през детската градина до училището и в живота, учителят е този, който ни води по пътя на знанието, вдъхва ни вяра в бъдещето, желание да учим нови неща и с примера си ни показва, че търпението е висша добродетел. Учителството е важна и необходима професия. На този прекрасен празник позволете ми да ви благодаря, скъпи учители. Вие не само ни давате нови знания и умения, но и ни обучавате като свои собствени деца. Учителят е точица едничка, началото на хиляди ръчи, звездата недалечна самичка, а греена в детските очи. Учителят е четка и боички, раздава с цвят не листи, а съдби. В картинки вижда имената всички, но в най-прекрасни, чисти и добри. Учителят е географска карта, разглеждана с любов и интерес. Наскочила норми и стандарти, за да го има утре, още днес. Учителят, той горде и изстрадал с ум, сила, вяра и сърце дарен. И не защото учител е станал, а защото учител е роден. Вие сте учители за децата и бащи и майки. Поздравления за Деня на учителя. И аз искам да ви пожелая много търпение, доброта и красиви моменти в училище. На този есенен празник искаме да ви пожелаем: бъдете завинаги щастливи и не губете сърце. Учителят е съюзник, колега и приятел образец за подражение и покорител на науките. Радост, щастие и доброта, вдъхновение и големи успехи в работата ви желаем и интересен живот. Влизайте в класа с усмивка. В Деня на учителя бъдете с усмивки и горди сърца. Вие сте победители и успели хора. Приемете от нас, вашите ученици, искрени пожелания за творчески върхове и едно огромно благодаря за вашите всеотдайни усилия, обещи вярност на професията учител. Но учителю, изслушай тези думи. За теб реди ги от сърце. За твоя труд търпение е голямо и устрем нас да преуспеем. За твоята усмивка блага се крие нашата любов голяма, в която ти приемаш всеки изгрев нов, да ни подготвяш за нов живот. Понякога не се сърди, че малко непослушни сме, нали? Деца сме ние и грешим, но теб не ще се отделим. Прекланям се пред твоя подвиг, да учи с обич толкова деца. Учител не е професия, а е призвание. Поклон, учителю, любим. Благодарим ви много. Честит празник! Честит празник, учители!